Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Елена Кирова. Около 15 часа днес е постъпил сигнал за намерено тяло във водите на морска гара във Варна. Няма данни за извършено престъпление, съобщи за телевизия Черно море говорителят на варненската полиция Ивана Милева. Тялото е на жена на видима възраст около 60 години. Изясняват се обстоятелствата около инцидента. Автобус на българска фирма с 29 пътници се е повредил във Франция рано тази сутрин. Дълги часове пътниците са стояли край пътя заради липса на реакция от транспортната фирма. Управителят на фирмата е уточнил, че пътниците са закарани на безопасно място, близко заведение, като след отстраняването на проблема с автобуса, те ще продължат пътуването си до България. Причината за забавянето на реакцията е, че от повиканата френска пътна помощ са поискали парите да бъдат в брой, посочва управителят. Той твърди, че пътниците и френските власти са били известени за проблема. Една от пътуващите обаче казва пред национална телевизия, че не са получавали информация и след един час чакане се е наложило да се обадят на спешния телефон 112. Към другите теми. Предложението да бъдат въведени ваучери за здравна превенция ще бъде изпратено следващата седмица до министър-председателя и министъра на финансите. Това съобщи за телевизия Черно море председателят на Българския съюз по балнеология и спа туризъм и вице-президент на Европейската спа асоциация Сийка Кацарова. Ваучерите за здравна превенция ще донесат редица позитиви на България, убедени са от Българския съюз по балнеология и спа туризъм. Предложение за тяхното регламентиране ще бъде изпратено следващата седмица до министър-председателя и министъра на финансите. Това има два ефекта. Първо, вътрешният туризъм се увеличил 1000 пъти. Парите от един джоб на държавата влизат в другия джоб на държавата, т.е. реинвестира се в вътрешната икономика. И втория стимул е, че работодателя по този начин показва на своите служители, че той ги цени. Според Сийка Кацарова, ваучерите за здравна превенция ще окажат позитивен ефект и върху разрешаването на проблема на икономиката с липсата на кадри. За да задържиме служителите, задържиме работниците, трябва да има допълнителни стимули. Както са ваучерите за храна, всъщност нашето предложение е към наредба 7 на Министерство на финансите да бъде добавено и освен ваучери за храна и ваучери за здравна превенция. Подобна система вече работи в Унгария през последните 15 години. Там акцент е поставен и върху здравословното хранене. Специалистите в сектора се надяват проектът да получи зелена светлина и у нас, защото програмите за рехабилитация и здравна превенция на Националния осигурителен институт обхващат едва 45 000 души годишно, а това е крайно недостатъчно. Както и при туристическите пътувания, най-много командировани у нас идват от съседни на България страни, показва данни на националната статистика. През първите 5 месеца на 2018 деловите пътувания от Румъния са 147 000, а от Гърция 130 000. Освен оживлението в туризма, Националният статистически институт отчита и повече пътувания със служебна цел през тази година. Обяснението на бума на командировките на чужденци в България е в икономическото оживление и засилените търговски контакти с съседни държави, а не повечето пътувания на служители покрай европредседателството. Както и при туристическите пътувания, най-много командировани идват от съседни на България страни. През първите 5 месеца на 2018 деловите пътувания от Румъния са 147 000, от Гърция 130 000. Едва на трето място по честота на командировките е Германия, откъдето са осъществени 40 000 пътувания със служебна цел. От страните извън Европейския съюз най-отчетливо изпъква Турция, откъдето между януари и май са осъществени 68 000 командировки. 65 милиона лева може да не стигнат, за да се покрият предявените претенции за леки и лекотоварни автомобили до 5 тона. Това показват изчисленията на Комисията за финансов надзор. До края на годината застраховката гражданска отговорност може да поскъпне с 20 на 100. С около 20% се очаква да поскъпне застраховката гражданска отговорност до края на годината. Според анализ на Комисията за финансов надзор, събраните премии за 2017 година за автомобилите, камионите и автобусите не са достатъчни, за да покрият разходите на застрахователите. С днешна дата, само в рамките на 2018, застрахователите увеличиха тарифите си с около 25%. Обещаната система бонус-малус, при която съвестните шофьори ще плащат по-малко, остава все още проект. Очаква се през септември Комисията за финансов надзор, Министерството на вътрешните работи и Транспортното министерство да изберат един от 11-те варианта, предложени от наетия преди година консултант.
В момента средната премия за лек автомобил е около 200 лева, до края на годината може да достигне до 240 лева. Средната изплатена претенция за леките автомобили е 1362 лева за имуществена щета и над 57 000 за неимуществена. Изчисленията на Комисията за финансов надзор показват, че има риск от значителна загуба за тази година. 65 милиона лева може да не стигнат, за да се покрият предявените претенции за леки и лекотоварни автомобили до 5 тона. 10 заведения във Варна са проверени във връзка с спазване на изискванията от Закона за защита от шума в околната среда, съобщиха от Регионалната здравна инспекция. Един от обектите не е работил по време на проверките. В 5 обекта не са констатирани нарушения, а на 4 са издадени предписания. Над 250 проверки са извършили от Регионалната здравна инспекция във Варна от 20 до 26 юли. Във връзка с забраната за продажба на алкохол на лица под 18 години, служителите са проверили 12 обекта, където не са констатирани нарушения. По отношение на забраната за тютюнопушене в закрити обществени места има над 170 надзора и там не са констатирани нарушения. Издадени са 3 предписания на обекти за хигиени и противоепидемични мерки. Извършени са 3 проверки в кухненски блокове на детски заведения, където също не са открити нарушения. От РЗИ и Варна уточняват, че е извършена и една съвместна проверка с представители на Министерството на туризма и Комисията за защита на потребителите във Варна в хотелски комплекс Златни пясъци, където не са открити пропуски. Във връзка с спазване изискванията от Закона за защита от шума в околната среда, относно недопускане на озвучаване на откритите части на обектите в периода от 23 до 7 часа, са проверени 10 заведения. Един от обектите не е работил по време на проверките, в 5 обекта не са констатирани нарушения, а в 4 се констатира озвучаване на откритите части на заведенията след 23 часа и са издадени 4 предписания. Пълнолуния, лунни затъмнения, противопоставяне на Марс, влияят ли ни космическите явления и как, вижте в следващия репортаж. Нормално е космическите явления да ни влияят, защото сме част от едно общо, но е отделен въпросът дали ние отчитаме, че точно от тях идва влиянието. Това каза в студиото на телевизия Черно море психотерапевтът Добринка Тотева-Горанова. По думите й е добре дори да отчитаме връзката между нас и разположението на планетите, да не се фиксираме толкова върху нея. Дори когато усетя някакво такова влияние, примерно от едно лунно затъмнение, да речем, аз съответно имам право на избор как да овладея тая моя емоция. Защото се смята, че точно по време на лунно затъмнение, да речем, у нас емоциите така са доста силни, доста бушуващи, но аз имам право на избор как да контролирам тези емоции. Много е важна собствената ни нагласа за това как ще изберем да приемаме различните явления и влиянието им върху нас, смята Добринка Тотева-Горанова. Ако аз днеска преценя, че и съм се фиксирала в това, че ще бъда емоционално нестабилна, защото луната на мен ми влияе по някакъв начин, първо ще го ползвам като оправдание за моята нестабилност емоционална и второ, във всеки един момент, в който аз не успея да овладея емоцията си, ще кажа, ами да, ето, на то се дължи, нали, точно на това, а не да си дам ясната сметка, че да, аз може да съм в това състояние, но мога и да го контролирам. Фиксирането върху нещо външно води до прехвърляне на отговорност от собствената ни реакция върху някой независим фактор. Имах такъв случай на клиент, който беше се фиксирал в картите Таро. И примерно той всяка сутрин трябваше да си хвърли там, сложи картите Таро, не знам точно как е думата, нали, за това, за да може да види как ще му протече деня и чак след това неговия ден започваше. Влияние ни оказват и слънчевите изригвания, например, разказва психотерапевтът, но обяснява, че отново от решаващо значение е нашата нагласа. Преди много години не сме знаели кога има изригвания и не е имало как да си обясним това, че не се чувстваме добре или вдигаме кръвно. Днес обаче, когато знаем датите на конкретните явления, се настройваме и неизбежно предизвикваме тяхното влияние, каза още психотерапевтът. Новините от света. Бившият каталунски премиер-сепаратист Карлес Пучдемон се върна днес в Белгия, след като беше освободен от Германия. Той заяви в Брюксел, че ще продължи да се бори за справедливата кауза на каталунския народ. През октомври миналата година Пучдемон избяга от Испания в Белгия, след като регионалният парламент на Каталуния прие едностранна декларация за независимост. През март, навръщане с кола от Финландия към Белгия, бившият премиер беше задържан в Германия по силата на европейска заповед за арест, издадена от испанското
българското правителство. Този месец испанските власти отмениха заповедта за арест и му разрешиха да се върне в Белгия. Следват още новини от света. Италиански пчелари и карабинери поставиха началото на проект, в който ще разчитат на пчели за по-доброто разбиране и контрол на замърсяването на въздуха в столицата Рим, предава Франс Прес. 15 малки кошера вече са върху покрива на сградата, която приютява Италианската федерация на пчеларите в самия център на Рим. На височина 30 метра, само на няколко крачки от кошерите, са поставени измервателни инструменти. Пчелите ще съдействат с произведения от тях мед, който периодично ще бъде изследван. Направените анализи на меда ще бъдат сравнявани с данните от инструментите, измерващи замърсяването на въздуха. Издирването на липсващите хора след пожарите в Гърция продължава. Единственият начин телата да бъдат идентифицирани със сигурност е чрез ДНК тестове и по зъбите, защото жертвите са често изгорени до неузнаваемост. Не може да опишем какво видяхме, няма думи за това. Носят ни старци с дихателни проблеми, деца с изгаряния и мъртви тела, заяви директорът на спасителните служби Джанис Маркис. Той допълни, че издирването ще продължи, докато всяка сграда не бъде изследвана. Патоанатомите съобщават, че процесът на разпознаване трябва да приключи в неделя. Ускоряване на инфлацията в еврозоната през следващите месеци прогнозират анализатори в проучване на Европейската централна банка. Според очакванията на експертите, индексът на потребителските цени в страните от Валутния съюз ще стигне до ниво от 1,7 през тази година, следващата и 2020. За 2020 година няма промяна в очакванията на експертите, но ускоряването на инфлацията в еврозоната ще постави на дневен ред и нуждата от намаляване на стимулите и промяната на политиката на Европейската централна банка. Анализаторите ревизират, но вече в посока надолу, очакванията си за растежа на европейската икономика. Според тях през 2018 година брутният вътрешен продукт на еврозоната ще се повиши с 2,2%, безработицата ще достигне 8,3% през 2018 и ще продължи да намалява през следващите две години. У нас до 5 август Варна е домакин на 8-то издание на Алеята на книгата. На 19 шатри, разположени от Севастопол до входа на Морската градина, са представени над 50 български издателства. И тази година за 8-ми път Варна е домакин на Алеята на книгата. От Севастопол до входа на Морската градина изложението представя 19 шатри на над 50 български издателства. Дъждовното време не спира варненци и гости на града да проявяват все по-засилен интерес към българската и чуждестранната литература, споделят пред камерата ни управители на издателства. Зорница Христозова участва в изложението за 7-ми пореден път и смята, че през годините желаещите да четат са все повече. Нашето издателство, мога да кажа, че има постоянна варненска публика, всеки според вкуса си. Купуват се също така много детски книжки. Вече се обръща много сериозно внимание на оформлението на книгите. Всеки според вкуса си взема книга за себе си. Вчера много изненадващо две млади дами си купиха страшно много поезия. Господата също харесват поезия. Вчера на гости беше Мария Донева. Днес един господин си купи 7 нейни книги. Таня Петрова участва в Алеята на книгата от нейното създаване. Изложението, според нея, е предпочитано място от варненската публика, защото там хората могат да научат от издателите всичко, което ги интересува за предпочитана книга или автор. И като сложим, че не се радваме на добра, на критика, на критическо мислене, няма форуми, няма места, където и в публичното пространство, където да се говори за книгите, за подбора на книгите. И естествено, те няма откъде другаде да чуят и да почерпят информация за нещата, освен тук на място. Традиционно към изложението е изграден и литературен кръг, който всеки ден от 18 до 21 часа е домакин на богата културна програма. Алеята на книгата ще продължи до 5 август. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортното предаване Time Out започва в 19 часа. Приятна и спокойна вечер!